и оттам сетне се родят някакви идеи. Всеки на всеки да може да помогне по някакъв начин неговата работа. Това, което мога да кажа за групата, че през тази година наброяваме някъде около 70 човека, ако не се лъжа последни проверки. И понеже всички са наясно май как се става член, само ти не знаеш как се става член на групата. Две думички, че IEEE е най-голямата международна професионална асоциация за инженери. И така наброява някъде около половина на членове в целия свят. Естествено, има си българска секция на тази организация. Ние сме едно клонче към българската секция, която събира хора, които имат някакви общи професионални интереси. Като идеята е по-скоро да споделяме нашите знания и интереси в различни области и съответно да се запознаем с колеги. Тогава започнем с Гери, тогава с Чулта. Първи ще е по списък. Първи по списък, да. Така ще бъде последният опит. Аз съм леко така по-скучно, докато всички са в кондиция. Чакай ми сега, ще да се задавиш, какво предстои? Ще предстои въпросите, като почнем. Първият алгоритъм е така наречения самообучение.
Какво представлява този алгоритъм? Той, както казахме, имаме класифицирани и некласифицирани примери. В началото алгоритъма учи само въз основа на класифицираните примери. Изгражда се един алгоритъм, който е обучен въз основа на тях и той сам предсказва какви биха били класификациите на останалите, които не са класифицирани. Тези останали, за които алгоритъма е най-убеден, т.е. с най-висока вероятност ги предсказва, че принадлежат към съответния клас, ги добавя към обучаващото множество. Т.е. този начин се разширява обучаващото множество с още примери, за които той сам се обучил. Т.е. той предсказва един вид тези класификации на некласифицираните примери, втори път ги ползва в итеративна процедура, за да може да подобри алгоритъма. Другият алгоритъм, който е по-известен и по-широко разпространен, е така наречения алгоритъм кластеризирай и класифицирай. Какво прави този алгоритъм? В началото данните са представени от, както казахме, класифицирани и некласифицирани примери. Разбива всичките примери с някаква кластеризация. Няма значение дали е ML алгоритъм, дали е K-means или друг. Идеята е да разбием всичките в K-групи. След това за всяка една от групите вътре, съответно използваме класифициращ алгоритъм, няма значение какъв, за да предскажем точно тези, които не са класифицирани в същата група, в същия кластър, които попадат. Какво представлява? Това е също една доста актуална и доста модерна област, която естествено се развива и в областта на semi-supervised learning. При това са алгоритмите, които са базирани на опорни вектори. Какво представляват опорните вектори като алгоритми? Те строят една хиперравнина, хиперплоскост, която разделя класовете. Съответно тази хиперравнина, идеята е опорните вектори да с тази равнина да е максимално най-далеч от най-близките точки. Тоест виждаме, че първия вариант, втория и третия са доста лоши като равнини. Четвъртия е един доста добър вариант, от който най-близките примери от всеки един клас, не знам дали се виждат, едните са зелени, другите са черни, по принцип. Горните ляво са зелени. Да, приличат на зелено. И тази равнина ги разделя. Съответно, в semi-supervised learning ние не знаем от коя страна на тази хиперравнина се намират некласифицираните примери, защото те нямат класификации. Тук пак трябва да е unlabeled отгоре. Да. Така, какво представлява функцията head loss function? Това е една функция, която не е изпъкнала. Съответно може да разгледате, че накрая... Имаш червена точка. Бутончето с червената точка е показала. Нищо. Идеално. Перфектно. Съответно, накрая се свежда задачата за намиране на един минимум. Минимум на едно уравнение. Ако можете да загледате първата част, тя е до от и равно на едно до L по класифицираните примери. Това представлява грешката, която всъщност е от support vector machines. Това представлява един регуляризатор, който изглажда функцията, а точно тук може да загледате тази втора част, е отговаря за некласифицираните примери. Тоест накрая трябва да намерим да минимизираме тази грешка, която е съвкупност от по-класифицираните, един регуляризатор и по тези, които си нямат класификации. Съответно, може да забележите, че това е една неизпъкнала функция, тя е доста сложна за оптимизация и за намиране на неговия минимум. В тази връзка ще разгледаме и по-нататък един друг алгоритъм. Това е най-общо на какво се основава теорията в областта на semi-supervised learning, когато имаме предвид за алгоритми, базирани на опорни вектори. Другата голяма глава от алгоритми, които са в тази област, са така наречените graph-based. Те се базират на построяване на графи. Какво си има предвид? В началото имаме, тук например отново има един зелен и един черен пример. Горният зелен, да, а този е черен пример. Съответно, всеки един пример, било то класифициран или некласифициран, представлява един възел в графа. Ребрата, които свързват възлите, т.е. показват какво е сходството между съответните възли. Сходството между
между този и този, се обособява с някакво ребро. Идеята е да можем да махнем така ребрата, че накрая да получим едни свързани компоненти, в които да може да този клас, всички, които са свързани към него и всички, които са свързани към този елемент, евентуално са към различни класове. Тоест, по този начин казваме, че всички некласифицирани примери отиват към класификацията на тези, които са най-близки като компоненти. В тази връзка повечето алгоритми се базират на минимизация на една доста подобна грешка, която е ето тук обособена на края. Какво представлява W и G? Това представлява сходството между два възела. Съответно, сходството е единица, когато те искаме х и d равна х g, когато разстоянието между тях, тук си има предвид, че е разстоянието, когато разстоянието е приближава към безкрайност, т.е. е някакво много голямо, то сходството тогава е 0. И алгоритмите, които минимизират тази грешка, един от най-известните се нарича Мин-Кат алгоритъм. Той прави точно това. Колко най-малко ребра да махнем, така че да можем да получим едни свързани компоненти, които да ни обособяват съответно кой некласифициран пример към кой принадлежи. Сега аз общо взето моят ресърч е в една малко по-тясна област в Semi-Supervised Machine Learning и се занимавам с една по-тясна област, която е извличане на информация от много източници на данни и пак когато говорим за едно смесено машинно обучение, т.е. отново имаме класифицирани и некласифицирани примери. Когато нямаме достатъчно наброй класифицирани примери, искаме да обучим алгоритъма, а дори да имаме, нали, винаги можем да използваме още некласифицирани примери, които да могат да ни подобрят нашия алгоритъм, защото те са лесно достъпни, не е нужно някой да класифицира предварително, не е нужно някой предварително, дори алгоритъм да цикли и да изчислителна мощ. Затова търсенето е към много източници на данни. Каква е разликата с ансамбловото учене? Отново имаме K на брой източника на данни. Върху всеки един от тези източници учим по един алгоритъм или една хипотеза F1 до FK. Тези хипотези обаче различното е, че ние не ги учим индивидуално една независимо от другите, а в процеса на учене тези хипотези се обучават една друга или минимизират пък някаква обща грешка, т.е. някаква обща грешка се зависи от всичките източници на данни. Накрая естествено трябва да ги комбинираме тези F1 и FK, за да получим крайното предсказване. Въз основа естествено отново на класифицирани и на некласифицирани примери. Какви примери в тази област могат да се дадат? Първият пример, който е най-известен в областта, е ето този пример. Блум и Митчел през 1998 година създават един алгоритъм, който е така наречен алгоритъм Co-training на английски, на български взаимно обучение, в който те класифицират университетски веб страници, използвайки два изгледа. Единият изглед или източник на данни представлява думите, които се намират в веб страниците. А вторият източник на данни са думи, които се намират на хиперлинкове, които сочат към тези веб страници. По този начин те, мисля, че тяхната оригиналната статия, началната има над 3500 цитирания, изключително актуална, получава голяма популярност и успява, мисля, че само с 12 класифицирани примери, останалите са некласифицирани, да категоризират всичките им техни университетски веб страници, дори си публикували и данните, за да може и други да експериментират с тях. Други източници на данни, които можем да разгледаме, това са, например, когато имаме текст и изображение, два източника на данни, имаме, примерно, видео и аудио източници на данни. Съответно можем да имаме в Natural Language Processing или в обработката на естествен език имаме български и английски извест, за което аз малко повече ще разкажа по-нататък и други примери. Какво представлява основният алгоритъм за взаимно обучение, който предлагат Блум и Митчел? Представлява отново една итеративна процедура, в която, както казах, единия класификатор учи другия класификатор, съответно втория класификатор учи първия класификатор. В началото те се обучават както в self-тренинга, т.е. самообучението, върху класифицираните примери.
След като се обучат върху класифицираните примери, те предсказват с двата алгоритъма какво би било, каква би била класификацията върху некласифицираните примери и добавят най-убедителните примери в съответно тренинг сета, т.е. обучаващото множество на другият алгоритъм, т.е. те един друг се обучават. Самите Блъм и Мичел дефинират две условия, за които трябва да са изпълнени, за да може да сработи алгоритъма. И първото е, че всеки един от обучените класификатори върху всеки един изглед трябва да е достатъчно силен, за да може сам да предсказва добре съответно бъдещи примери. Второто условие е, че двата изгледа трябва да са взаимно независими, да са особено независими спрямо класа. Естествено, такива изгледи и източници от данни не е толкова лесно да намерим, затова самите те казват, че дори когато това не е изпълнено на 100%, доста добре сработва алгоритъма. Една лека модификация на алгоритъма е така наречения CoEM алгоритъм. Какво представлява CoEM алгоритъма? Той отдолу използва два M алгоритъма просто. Както казахме, обучението и взаимното обучение използват два алгоритъма, тук просто дефинира, че тези два алгоритъма са M алгоритми отдолу. Експертейшната. Ема алгоритъм, мисля, че на български. Да, да. Сега, тук малко да въотекча с още малко формулки. Какво представлява минимизацията на обща грешка, която зависи от много източници от данни? Набързо да кажем, всички ви е позната, какво представлява функция на грешката. Това представлява разликата между наблюдаваната и очакваната стойност. Примерно при регресия говорим за квадратична грешка при, да речем, някаква класификация 0-1 грешка. Това е някаква грешка. Конкретно, да. Какво представлява рискът? Рискът е математическото очакване на грешката, но ние много рядко можем да кажем какъв, защото нямаме цялото пространство с примери и не боравим с него. Говорим за емпиричен риск, т.е. грешката върху някаква извадка от примери. И това е ето емпиричния риск. За всеки един от примерите от I от 1, L върви до класифицираните примери. Това е съответно грешката на всеки един пример хикси, очакваната стойност, която е наблюдаваната Y, а това, което предсказва нашия алгоритъм е F от хикси. Тоест, каква е разликата за всеки един от примерите, това е грешката. В тази област общо взето се стига до една обща грешка, която зависи от всички източници от данни. И каква е? Какво представлява всяка една част от тук? Първата част от 1 до K, т.е. за всеки един източник от данни, има, намира емпиричния риск, т.е. това е грешката, която всеки един източник от данни прави върху класифицираните примери. Това е един регуляризатор, а точно тази отдолу формула съответства на какво е съгласието между различните изгледи върху некласифицираните примери. Т.е. какво би предсказал единия изглед, какво би предсказал другия изглед върху некласифицираните примери и каква е съответно, какво е агримата, т.е. тяхното съгласие между върху тези примери. Естествено, ние търсим F1 и F2, за които тази грешка е най-малка и искаме алгоритма да предсказва доста точно, когато търсим един минимум, който да го предсказва. Сега ще ви представя един начин за минимизиране на тази грешка и той е доста глобален и се базира на генетичен алгоритъм. Какво представляват генетичните алгоритми? Итеративна процедура, която в процес на генерации подобрява популацията от индивиди, кръстосвайки индивиди и извършвайки мутация върху тях. Набързо споменавам. За да можем да минимизираме тази грешка, съответно тук е предложен подход, съм предложила с генетичен алгоритъм. Този генетичен алгоритъм минимизира точно тази грешка или предходните, зависимост от къде е приложен, съответно за намиране на минимума. Може да се използва така, че да работи за много източници от данни, от 1, 2, 3, много наброй източници от данни. Както казахме, големия плюс е, че може да оптимизира и да намира минимум и за функции, които не са изпъквани. Функцията комплексна ли е минимизация? Моля? Функцията минимизация комплексна ли е?
Има различни. Има точно това, тя му каза, че не са точно това. В общи случаи не. В общи случаи може да е всякаква. Не, може да е, но в този случай, да. Конкретно, ето тази, примерно, чакай само да видя, тази може да е всякаква. Не, бе, това показва тези деца да. Със сигурност някаква. Зависимост от какъв е регуляризатора, също може да стане много комплекс. Имаше и друга, която показах. Конкретно зависи вече от самото приложение, защото тук е малко глобално написано. Да. То зависи на какво прилагаш, но най-вероятно за всеки нечел ленгвич ще бъде много комплексно. Ми, има всякакви подходи. Но в смисъл може и за всякаква. Дори за конвекс, нали, и там се сработва. То дори и както повечето, нали, се занимават с невронни мрежи, невронни мрежи също е една итеративна процедура, която не са слаби с бързина. Така че всяко нещо си има достатъци. Както казвам, нали, генетичните алгоритми, те са итеративна процедура и те не са. Къде почнеш? Моля? Там къде почнеш? Какво представлява един индивид? Имаме много изгледи от данни. Това е изглед 1, изглед 2. Представлява с едни тегла WG1 до WG, примерно L, какво съм кръстила тук. За да не те питам после, да само по-тински, то индивид, има ли ограничения за сумата му, да речем? Или нещо такова? Дължината на хромозомата? А, не, не. Какво разбираш по сума на индивид? Сумата на всичките такива, примерно да сумира до 1 или до някаква така. Не. Не, добре, окей. Теглата са някакви генерирани в началото на рандъм и след това алгоритъмът започва да ги променя, да ги кръстосва. Съответно, тъй като искаме да намерим тези функции F1 и FK, за които грешката е минимална, т.е. трябва да вземем фитнес функция, т.е. пригодни са тези индивиди, които имат по-малка грешка, затова е съзнак на минусовата. Т.е. фитнес функцията ни е точно тази грешка, която ще определя колко пригоден е един индивид, който има някаква такава форма. При кръстосване не е добра идея да се кръстосват самите фичери, т.е. характеристики от различни индивиди, а добре да се запази структурата на самия индивид. Какви данни е експериментирано? Първо, експериментирахме с данните, които са широко публикувани, всички ги знаете, насякъде ги има в мапа, в Weka, Diabetes. Също така в UCI Machine Learning репозитори са публикувани. Два изгледа от данни са ползвани, 20 000 броя на стопинг критерия, т.е. кога спира алгоритмът, когато 20 000 итерации са итерирани. Броя на индивидите в популацията, тук конкретно като параметри, са ползвани 100. И тук може да загледате каква е съответно сравнение спрямо тези, които са оптималните. Тези ползват 90% обучаващи данни, а този предложен алгоритъм ползва само 3% от класифицираните данни. Т.е. останалите 97% са некласифицирани. И доста така близка квадратична грешка, да, нали? Сега по-лоша, тук няма как да се лъжим, нали, съответно, обаче тук са 3%. И си насляпва две невронни мрежи, да не лъгаеш мозолите все пак. Е, сега. Това на Weka от там. Много лесно цъка-цъка Weka-та за тестове на 90% крос-валидация. Примерно тук може да се види, че от трите, които са само супервайз, т.е. учени с учител, трите са ето тези отдолу, които ползват само класифицирани примери. Най-лошо се представя, примерно, даже backpropagation на невронната мрежа с някакви 5000 стъпки. Тук съм го пуснал, защото не се е чакал явно. Може би при повече стъпки ще е по-добра грешка. Къде може да се използва това? Експериментът как е проведен точно? С веката си пуснала... Този експеримент е конкретно проведен в всички плюс реализация. Мисля, че ползвах OpenCV като отдолу библиотека, за да може да се работи с по-големи матрици и данни. Всичко съм си го реализирала аз за самия генетичен алгоритъм, дори отдолу ползвах и някакви други неща, но всичко съм си имплементирала сама като лоха. За самата постановка на експеримента, пак казвам, 3% са ползвани като класифицирани, останали като некласифицирани и е намерена средна квадратична грешка. Тези три останали са чрез Weka-та. Те там ги има данните, са стандартни данни, 90% точност, 10 fold cross validation, т.е. един fold се
ползва за тестови данни, останалите за обучение. А защо точно 3%? За да може да е по-малко, аз и с повече имам изследвания, но просто да не бъде занимавам, да, за това са общи данни, за това не бих казвам. Не, тя е взела най-драматичният. Да, иначе с как се променя грешката при увеличаване на... Естествено се променя, че намалява. Колко повече класифицирани примери се ползва, толкова по-добре. Има някаква зона на насищане. Има, да. Обикновено много бързо се насищва, по-нататък ще видим с едни други примери. И оказва се, че не винаги са ни необходими чак толкова много примери, като даже добрите статистици са се дефинирали колко трябва да са процент от тези класифицирани данни, които зависят от такива параметри, просто човек не иска изобщо да се занимава. Така, къде можем да го приложим това нещо? Какво представлява sentiment analysis или opinion mining, още на английски, на български превеждано като оценка на чувството, оценка на настроението, всеки си го беше превеждал по свой си начин. Идеята е, че да може самия алгоритъм, т.е. машината, сама да предсказва какво е чувството закодирано в някакъв текст. Взимайки някакъв коментар, да речем, по някакъв форум, човекът е написал много готин филм, страшно добър. Естествено, чувството закодирано в този коментар е положително, т.е. човека е дал някаква положителна оценка за този коментар. Може да имаме отрицателно, може да имаме негативно, може да имаме и скала, в която да варира това чувство. Идеята е, че така или иначе машината, алгоритъма трябва да може сам с основата на текст да се ориентира и да предсказва някаква функция. Съответно на английски имаме страшно много изследователи, много публикувани данни, толкова много корпуси от всякакви неща изследователи. Много са, перфектно са нещата. Обаче не така стои нещата с sentiment analysis или оценка на чувство на български език. На български език... На настроението го превежда за вълчата. Ами при вас при настроението пренесе на чувството. Да. Но не така седят нещата на български език. На български език има малко корпуси, има малко обучаващи данни, кой е написал, кой е недописал, синтактични грешки. Идеята е да можем да приложим този алгоритъм, който ползва и некласифицирани примери, за да можем да ползваме некласифицирани български примери и класифицирани евентуално английски примери. Ето това са двата източника на данни. Едните примери ще идват от английски. Те ще се превеждат с Google Translate директно на български. Естествено, преводът не е особено добър. Но така или иначе имаме два изгледа от данни. Какво представляват съответно данните? Казахме, първият изглед представляват едни английски ревюта конкретно. Тук се предсказват movie reviews, т.е. някакви ревюта на филми в скалата от 1 до 5. Първите са взети директно от Amazon, автора ги е предварително обработил и тези английски ревюта с Google Translate се превеждат на български. Те си имат, ето тук може да забележите, и класификации. За това те всичко да има перфектно и готово. Съответно, за български ревюта е използван сайта synexio.com, 100 български ревюта, и тези български ревюта, те си нямат класификации. Съответно, алгоритъма, естествено, те си имат класификации, но за целите на това сме ги скрили, за да може да ги предсказва алгоритъма, за да можем само да видим доколко сработва, за да можем да оценим точността. Това е трудно, че на български по принцип няма такива ресурси, в които да обучим добър алгоритъм. Като пак казвам, тук съществуват класификациите, но те се използват само за оценка. Т.е. тези примери са некласифицирани в процеса на учене. Естествено, те също са преведени с Google Translate, преведени са от български на английски, оформени са 20 английски изглед и български изглед. Самото ревю е някакво тук ревю и това е българската част на ревюто. Като каза за провеждане на експеримент, на какво е реализирана самата структура? Структурата е доста така модерна, когато говорим за Big Data. Защо Big Data? Защото говорим за много характеристики конкретно в тази област. Имаме български изглед, от които чрез Gate бяха извлечени 17 000 характеристики. 17 000 характеристики, естествено, първо бяха обработени предварително примерите, ползваха се B-Words като модел на биграми и TF-IDF модела. Накрая бяха извлечени процеса чрез Gate, пак казвам, 17 000 фичери за български изглед и английския
12 хиляди. Защо средните са 17, другите са 12 хиляди? Може би стемера на български, който е публикуван, не е чак толкова добър. Хубава, там явно има някаква разлика. Стемера не съм писал, ползвала съм го директно, но Гейт има публикуван. Мисля, че преслах даже моя автор. А самата фазата на моделиране на системата, какво представлява? Отдолу са два Linux компютъра, които са под Linux Mint, конкретно като операционна система. Използва се разпределената система, файлова система на Hadoop, Hadoop File Distributed File System. Не използваме MapReduce на Hadoop, защото това е бавно нещо. Използваме само YARN Cluster Manager на YARN. Съответно, отгоре работи Spark. На Spark може да се пише на Scala, на Java и на Python. Съответно, нашето решение е за Python. MapReduce съответно на Spark, пак казвам, се ползва и това представлява цялата структура. Въз основа на това може да се разпърляли, т.е. едни данни, кога казваме едни данни са големи, никой не може да даде някакво много точно добро научно определение, но така или иначе някакви данни, които не могат да се съберат в паметта или не могат да бъдат изчислени с помощта на един компютър, има много... Прагматично стигнахме на Data Science последния път, че ако не можеш да го отвориш с Excel, значи е Big Data. Съвсем сериозно така да стигна до така. И той Excel да ти каже и моите по 17 000 не ги отвориш. И това казвам, ако не можеш да го отвори, е Big Data. Съгласна съм. Excel не е... Не, Excel не е Big Data, всичко. В областта на Sentiment Analysis, т.е. оценка на настроенията, след като обработихме тези два източника данни, преведахме, трябва да проведем и експерименти съответно за генетичния алгоритъм. Какво представляват тук сравнените алгоритми? Този все едно двата изгледа са конкатенирани и представлява само един изглед. Тук нямаме некласифицирани примери, т.е. no unlabeled examples са използвани. Във втората пък тук отново нямаме, но са два изгледа. Тук са, това е предложения алгоритъм всъщност, който е. Броя на стъпките на всичките алгоритми, защото са генетични, за да може да има сравнимост, е 20 000, броя на индивидите в популацията е 100. И виждаме, че най-добре се представя съответно предложения алгоритъм. Като цяло всичките не са толкова добре, защото все пак казваме примери на български трудно се намират. Все пак тези, които са некласифицирани, те помагат, за да може да се получи по-добро обучение. И тук да дадем някакъв пример, какво точно извежда системата и какво взима. Примерно, самия филм е имал рейтинг 2, а самия коментар, ревюто, на български е звучало доста слаб филм, както си е така. Хубав замисъл, но не знам си какво си. А пък на английски, като зачетете Google Translate какво е направил, горе-долу тук е разбираемо. Тук е добре. Тук е разбираемо, да. Алгоритъма, който е предложен, който е предложения алгоритъм приблизително към 2.1.96.5 тук извежда, а този, който не използва класифицирани, пък доста се обърква тук. Второто ревю, тук е по-потресяващ превода, Very Weak and Thin Film Acting, но все пак важен е смисъла, както се казва, извлича се смисъла от думите. Тук и двата горе-долу добре предсказват. Когато са се поориентирали. Тук пък и двата бъркат, евентуално. То самото ревю, може би, самото малко недвусмислено ми се вижда като цяло. Трябва да сложно изречението за това. Какво си е базирано? Защо бъркат? Значи, ако поне според мое мнение, пет звездички е рейтинга, те бъркат две, доста са далеч от истината и двата, но като прочетете тук и самото ревю, сравнително добра екранизация на първата част. Самата дума сравнително, аз дори аз не бих дала пет рейтинг, нали, на този филм. А това, твоето мнение, експертно мнение или има някъде между отстрани и някой вече го е? Synexio.com, като си освен, че е писал и написал звездички. Да, той си е дал и оценката и ревюто. Тоест, по същество, той, понеже използва по-нижъв изказ, е написал 5, но по същество изказа бъркат за 2. Да. Това е моето становище, защо бъркат и двете. Според мен самото ревю не е толкова читаво като цяло. Тоест, излиза, че е вален текст, така да бъде написан много ясно.
по принцип, всеки човек като пише своето ревю някъде и като дава оценка е много субективен. В тази област имаме много такива състезания, в които дори съдиите, които определят какъв е рейтинга на някой ревю, не се съгласяват помежду си. Т.е. тук е човешкото мнение конкретно, за да го обучим алгоритъма предварително, има субективно мнение. Двама човека дори могат да не се съгласят на сентимента в едно изречение. Ние го обучаваме по зашумени данни в общи, но това е. По принцип е доста спорна тема, нали, като хора, двама човека могат да не се съгласят, нали, примерно за който е писал това ревю, явно, че му звучи на него като 5 рейтинг, на мен не ми звучеше конкретно като 5. Сега ще ви разкажа за едно приложение, една модификация, пък на алгоритъма за ко-обучение или за взаимно обучение, който използваше университетските веб страници или който беше създаден от Блъм и Митчел. Тук идеята е да импрувнем, да подобрим само по-лоши от класификаторите. Комбинираме двата изгледа по съответно този начин и приложението е за сегментация на изображение. Защо, каква е идеята, казвам? Какво представлява сегментацията на изображение? По-скоро сегментация на обект. Тук е конкретна идеята. Предварително учител, експерт, класифицира с мишката 3 пиксела и казва, те принадлежат от класа, примерно, обект. След това с мишката класифицира още 3 пиксела, примерно 4 пиксела от другия фона и казва, това не е обекта. Примерно има два класа. Обект и не обект. Идеята е предварително учител да не цъка всичките пиксели и да ги кластеризира, класифицира кой е от обекта, кой не е от обекта, а малка извадка от примерите да може той да класифицира. Останалите примери да се ползват като некласифицирани и алгоритъм сам да се обучи да направи някакъв по-добро крайна постановка и реализация. Като конкретно тук изгледите какво представляват. Единият изглед представлява координатите на пикселите, а вторият изглед представлява RGB стойностите на пикселите. Експериментирано е с три картинки, три изображения. На първото изображение това е мой малък племенник. Това е една котка. Така, а това е... Не, на сестра ми. А това е някаква зоологическа градина. Така. Идеята е, това е изображението, което предварително искаме да сегментираме обекта, или този обект тук, или тук някаква сърничка. И тук това е желаната сегментация в дял. Тоест това, което искаме да постигнем, естествено тук със ръчно с Photoshop съм ги сегментирала, за да мога да оценя каква е грешката на самите алгоритми. Проведени са два експеримента. Първият експеримент сравнява учене с учител. Учене с учител не има место класификатор, може би за повечето е известен. А с неговия еквивалент, който е за този предложен алгоритъм, който е базиран на ко-тренинга. Т.е. пак с използвайки некласифициран, например. Вторият експеримент е с един много по-сложен класификатор, който представлява един бейсов класификатор, който е базиран на многомерно нормално разпределение, той е много тежък и правен. И естествено пак го сравнява този supervised based класификатор, който е базиран на многомерно нормално разпределение, с съответния еквивалент за ученето с смесено машинно обучение, т.е. за semi-supervised machine learning. За първото изображение, тук съм написала, явно има 50, около 50 000 пиксела изображението. Пак са доста примерите, като имаме 50 000 примера, си доста. Ползвани са, може да видите, само 2, 4, 6, 16, 20, 50, не процента, а пиксела. Тоест, предварително учителя е класифицирал 4, 6, 10, примера, 16, 20, 50. Интересното нещо е, че дори Supervised модел, т.е. самия нивен вето класификатор, не се нуждае като цяло чак толкова. Нали, тук в днешно време казваме да, колко повече примери, толкова по-добре, нали, дори да е 92 и 38, това може да ни повиши в някаква фирма доходите, пак и нещо, но като цяло можем да забележим, че и двата при 50 примера са горе-долу приблизителни, нали, сега малко по-добър е този. При 4 пиксела, нали, има доста по-голямо, значи на по-голямо подобрение на алгоритъма. А точките с избрани потребителя,
Църкът произвол. Значи точките не са избрани от потребителя, значи тук е използвана Монте Карло крос валидация, в което за всяка една стъпка алгоритъмът на рандъм избира някакви 4, 6 или 10 точки, останалите са използвани като некласифицирани и така много пъти си го повтаря и накрая намира някакви средни стойности. Тук пък резултатите са отново за първата част за наивния Бейсов класификатор в сравнение с този, който е за Semi-Supervised Machine Learning или за смесено машинно обучение, т.е. сравнение, но използвайки 16 класифицирани примери, тук са за трите изображения съответно, защото първото беше само за едното изображение, за да се види какво е по процента на, не процента, на броя на класифицираните примери. Примерно за котката тук се вижда, че около 2% е подобрението при 16 класифицирани примери, които са използвани. Тук е по-сложният модел с многомерно нормално разпределение, отново 16 примери. Тук е някакво по-добро поведението на предложения алгоритъм, по-добре сработва, защото това се корени в самото многомерно нормално разпределение, което много страда, когато няма класифицирани примери. А като се добавят и нови некласифицирани, се подобрява доста положението. И тук последно пуснах, защото съм си направила и една симулация на C++ за самата имплементация. Съм себе стандартно изображение Лена, който е учил нещо от рода на Image Segmentation, обработка на изображение, няма как да не се сблъсква с това изображение. Маталко има също. Насякъде. Значи, какво дава нивния Бейсов класификатор? Тук със смисъл, че някъде 5-6 точки бяхме цъкала лично аз с мишката, тук конкретно аз съм цъкала. И сега цъкнах няколко точки, тук не знам очите дали съм ги нацъкала като конкретно, защото не си спомням. И съответно по фона съм нацъкала няколко точки. Отсява, тук самото лицето го сегментира. Виждаме, че каква е, тук малко от шапката по-добре се е справило, ето тук по-малко отдолу, където не е от лицето повече в този, който е супер 20 часа. И общо взето това е като подобрение, някакво друго изображение. Тук пак отдолу може да по-добре. Да, тук, ето тук също е изчистило малко, но това може и за други способи, но това е конкретно приложение на алгоритма. Благодаря за вниманието. Може ли да повториш последния ред? Долу ръката го взема аз. Вери, въпрос. Аз имам някакво дребни, ама те са технологични места. Как стои въпроса на приложение на такъв вид задача за времеви редове? От в момента повечето всъщност приложението, които показва са тия, които са данни в разрез. Искаш да ги приложиш по времеви редове, да евентуално да прескажеш някакви акции? Не, мога да прескам по тиска, но да, за това е задача. Ами аз по-скоро... Стоп, питам, защото ще правим нещо, с което заедно. Ами по-скоро го виждам неприложимо, защото в тази област има много данни. Така че областта трябва да има липсващи данни, за да може да е смислено използването на него класифицирани данни. Не, липсващи данни присъства голям проблем. Аз не си представя как ти нещо такова, а по принцип приложимо ли е за времеви редове по принцип според теб? Това е ми въпросът. Представи си, че имам времеви редове, които ми липсват достатъчно данни, така че... Да, е философия. Еми, да си кажа лично по принцип за конкретно приложение, не се сещам, защото първото, което ми идва с времеви редове, е предсказване на борс и акции. Там винаги може да пуснеш някаква регресия, която да ти предсказва и всякакви неща. Въпросът е, че вижда много данни. Ти винаги може да го приложиш, нали, ще си измислиш там някаква удобна постановка. Въпросът е колко ще е смислено, нали, ще са... Не му виждам конкретното приложение, не му виждам. Добре, ясно. Ще помисля още по въпроса, ако нещо друго ми хрумне евентуално. Не беше интересно този подход за това, че на всеки такт вкарваш в обучаващото множество, т.е. нови приеми. Да, обучаващото множество се разширява. Да, ясно, обаче гледна точка това на въздействието не затрудняли нещата, когато разширяваш обучаващото множество постоянно. Значи идеята е, че на всяка стъпка с малък процент увеличава. Естествено, това е итеративна процедура. Колко процент? Зависи какви параметри зададеш, иначе като цяло сложността на алгоритъма, ако говориш за колко учението ли?
или за self-тренинга, за кого всичките обърши? Той, това дето е self-тренинг. Най-простият, той, който само обучава, няма много изгледи, но това е съвсем бейсика на... А прави валидация има? В смисъл... Крос-валидация? Примерно, аз си мисля, че идея са... Трябва да се класицира тази група и си ги добавям към обучаващата това. Това е... Не, аз той сам обучава, да. Но имаме ли потвърждение, че те са действително за тази група и само както той си ги... Те са некласифицирани, нямаш как ги допълнишмо. Тези, които, за които той е най-confident, т.е. той е най-убедителните правила. Пример, да. Само тях използвам, т.е. за които най-голяма вероятност предсказва. Да. А като ще сега на тези супербайста или съвсем супербайста? Супербайста, без... тук, нали, всеки е имал... сигурно възможността да пусне един наивен вест в класификатор, който е адски бърз. Значи, когато говорим за semi-supervised, тук говорим за итеративни процедури, т.е. намаляват бързината. Но тъй като тук говорим конкретно за области, в които класифицираните примери са много малко на брой, т.е. не ни утежнява чак толкова цялата тежест. Но конкретно тук да си кажа, че конкретно с ето този пример, нали, се изгърбих така да ги посметна на работа, на другата ми работа, така посмятах на компютрите и направих там повече мрежичка, защото тук има много фичери, нали, всичко зависи от постановката. Но пак казвам, че зависи от броя на примерите, които са некласифицирани, зависи каква бройка използваш, но не е някаква, примерно тази сегментация на изображение не е бърза, смисъл не е нещо лока. Дори примерите 50 000 на брой или примера, изображение не е кой знае каква, защото говорим за малко класифициране. Т.е. не е постановката, в която имаме 10 000 примера, някакви ревюта, които са класифицирани. Да, в този случай каква е горе-долу скоростта на двата метода? За кой алгоритъм? За трите изображения, в смисъл, които са естествени методи от тях. Каква е скоростта? Скоростта конкретно не съм намерила да се помни. Но така визуално, нали, като цъкна с мишката, предполагам, че под една секунда ги, ето тези конкретно, защото тия ги нацъквам скоро, тия бързо ги изкарвам. Тези не е тегло, пак казвам, този алгоритм, който е с обучението е окей. Okay. Генетичният алгоритм е по-тежък, защото там имаме много фичери, т.е. имаме много малко характеристики и това са характеристиките Х, Y, тук и RGB стойностите. Т.е. това са едни, не говорим тук за детейта, независимо, че примерите са 50 000 на брой, другите бяха доста по-тежко като изчисление. За съответно, за генетичния алгоритъм, сложността му зависи от броя на максималния брой итерации, сложността на крос-валидацията, сложността на мутацията и всичко е по тях като параметри. Естествено, итеративна процедура. Това казвам итеративно. Докато не имаме basic класификатор, в това няма спор. Supervised модел винаги е много по-бърз. Защото той semi-supervised извиква обикновено supervised модел, само че итеративно подновява обучението и така на стъпки. Други въпроси чета. Успях ли да ви отекча? Не, това отворена тема за ранни съм. Не, ти ще кажа само, че може би ще ти много интересува, ако ще кажеш внимант, аз не знам дали всичко ще трябва обясня, но това, което на мен много ми направи впечатление, беше много от началото, даже преди генетичния алгоритъм, ти използва една терминология, която и аз използвам. В един момент ги нарече хипотези. Ако сещаш там, където имаш. И всъщност в този момент някъде ми заприлича на нещо много познато, което може би ще кажа и аз като известно, но така че мислим да го май ще рада да кажа. После като дойде моите презентации, ще бъде част от моите презентации. Ако има някой така нещо друго, което мисли, че евентуално би било интересно да се включи по темата, да каже. Някой, който върши някаква подобна задача, имало евентуално. Значи за времеви редове конкретно приложението. Защото всичко дело се комбинираме, някои от моите методи се опитваме някои от неговите акции да ги по-предсказваме. Примерно. Тези, които са българската маса, ли? Те там са много лични, да. Идеята е, че ние за момента списаха някакъв потенциален, защото аз с акции не съм се занимавал. Точно да пуснем някои от нашите модели, някой за които ще разкаже в момента, кое се прави така, в момента най-простите модели. И всъщност идеята
Тоест втория проблем там е точно, че има много липсващи данни. Това да речем не е един, два, три, така. Липсващи данни или липсващи класификации, не класифицирани. Защото има разлика. Дали липсва атрибута, искаш да предскажеш атрибута, стойността на каква е, или класификацията на липсва. Класификация си е ясна. Разликата, аз това казвам. Че липсва, т.е. вие трябва да предскажете каква би била. Това също не е толкова сложно, като предсказване на липсващите фичери, атрибути, стойности на атрибутите. Там не знам, ползвате ли Concept Drift? Дрифтови такива неща не ползвам в момента, но не пречи нищо друго. Това е за като за един виден семинар, тази това, че май нещо беше така. Еми ще помисля и аз някъде да не мога да се вържа нещо, ама не. И после, ако му фанем цяката, направо правим ело да и това. Това беше и питането дали сервис провайс може да се направи. Ние аз съм го мислила, няма там изгледи нещо и не съм. Другото нещо при генетичния алгоритъм, нали, то е ясен, не е нещо различно. Ти на всяка итерация, по принцип, запазваш един и същи критерий за избор там, същото, което да бъде възможно най-малка грешка. Тази грешка, която минимизирам, в общия случай зависи от много източници на данни. Ясно, но всеки път, на всяка итерация, използваш един и същи критерий. Да, ето това е. Добре, защото при мен това не е задължително необходимо. Еми то винаги може да се дефинира някаква друга, смисъл на всяка итерация да е друга фитнес функцията. Това казвам, а това му е силата на. Конкретно тук е. Това му е силата на тези всичките генетични, еволюционни модели и така нататък, за разлика от стандартните оптимизатори, които в общини казват имам един критерий, каквато итеративна или итеративна процедура, само не мога да бъде. А това ли са другите за оптимизация, освен генетичен алгоритъм? Други оптимизации? Ами, значи има няколко предложени подхода. Единият е публикуван от други хора, но там не съм го развивал. Иначе стандартните неща съм ги ползвала, да. Ко-тренинг, селф-тренинг, тия, които са публикувани, съм ги... Не, имам предвид за оптимизация на самата грешка, самата функция на грешката. На генетичен алгоритъм. Имаш един алгоритъм за културичен мониторинг. Дали просто... Конкретно, ако искаш да минимизираш някоя, която е конвекс, там е друга задачата. Значи, когато някои хора са предложили, конкретно по пейперите говоря, имат някаква апроксимация на някаква грешка, искат да я смухнат, за да стане конвекс, не съм им развивала техните алгоритми, за да сравня с техните. Конкретно това не съм го имплементирала, но общо взето, да оптимизираш такава грешка, която не е конвекс в общия случай, е тежка процедура. И някой не е приложима дори за големи данни, като много примери. Честно, не съм запознат в детайли с тази материя, обаче имаше други методи, примерно като куковичи гнездо, които работят по подобен... Може. Съзвърхам с това стъпка.